една устойчива тенденция, колкото по-малко се знае за една личност или за едно събитие, толкова повече се пише в нея. Има, разбира се, изключения. Личности, за които се знае изключително много, но пак се пише много, при това не спрямо източниците за тези личности. Една подобна личност е българският принц Колобър и пръв министър Вениамин Буян. Всичко, което може да се каже от него през очите и през перото на неговите съвременници, ще научим на 18 март 2023 година в списание 8 на живо в операта. Случи се, че в годините на правоверния цар Петър в българската земя се появи поп на име Богомил. По-вярно е да се нарече Богонемил. Той пръв започна да проповядва ерес по българската земя. Лъжеучението му ще изложим по-нататък. Значи първо, професор Симеонова го каза много добре, богомилството не е нещо, кой знае колко оригинално, то е част от старите ереси, големите ереси, като манихейството и по-късно павликянството. Не случайно, за времената, за които ще говорим след малко, защото ние ще говорим, доколкото разбирам, за периода вече края на 12-ти, началото на 13-ти век. В Западна Европа примерно, да речем, само в Пловдив, в тогавашния Филип Попов, има цял квартал от павликеи, нали, които са манихеи, реално погледнато. Тоест, това е точно тази дуалистична религия, която се развива и която богомилите до голяма степен така доразвиват или така правят малко на местна почва. Много ви молим да внимавате. Значи ще бъдем утекчителни, ще говорим за разни неща, те отлечени, но гледайте и слушайте го материала. Тук всяка дума, всяко изречение е важно. Затова повече ще четем, отколкото ще говорим. Тук, значи, изнасяме доктрина. До сега не е правено това. Сега ще направим връзката и с богомилството. Ще видите основите на това богомилство какво е. Защото всички пишат и говорят за богомилите. Да, какво са писали там 10-12 век, тук там е някой от критиците. Но ние нямаме автентични документи от богомилите. Всичко е унищожено. Унищожено умишлено. Ще видите защо е след малко как. И всичко, ако нещо е останало, е събрано в една библиотека, може би в 2 библиотеки в света. Така че всички самозвани богомили в момента просто трябва да изслушат това, което ние ще поставим на масата и да го коментираме. Защото всички коментират как се е проявявало богомилството. Общности, какво правили, какво пеели, как са обличали, колко били праведни и свещени. Но никой не казва защо. Никой не е поставил на масата доктрината на богомилството. Тяхната религиозна доктрина, космологията им. Това никой не го казва. Ние в момента ще се опитаме това да направим накрая. Така че да се говорим за богомилите, като за някои те измислили се българи. Първия момент. Било българско учение, възникнало в България, вижте колко сме готини, първите в света. Ние, че сме такива сме. Но богомилството е организация, създадена еди кога си, а доктрината съществува от времето на Андрей. От времето, когато апостол Андрей прави апостолическите църкви тук. Богомилството е последната, една от последните, може би последния напън на тази църква, за която ще говорим, да се възстанови истинското християнство. Първо ще говорим за църквите, после ще стигнем до там. Ще се види защо богомилството не може да бъде свързано с една нация. То няма нищо общо с нацията. Това, че се проявява при българите, да, защото ние го можем, примерно. Няма нищо общо с славянството. Няма нищо общо с човешките ценности, които дало богомилството. Дрън. Извинявайте, богомилството е наистина много ценно, ще го видите като църква как се проявява. Дайте да го видим като църква, какви са ценностите му, на какви духове то стъпва, кои са боговете, с които то работи, какво е същността на богомилството. Тогава ще говорим какво е, що е. Ама сега да си приказваме колко били, еди какви си, ма те са къпели, ма те са покръствали, не знам какво си. Кой го каза и как? Всичко това цели да се омаловажи богомилството, да бъде компрометирано. И аз смятам, че тази компрометация на богомилството, тази програма за компрометиране на богомилството върви много усилено в последните 7, 8, 10 години. И ще набира скорост. Затова ви моля да слушате, когато говорим, внимателно да слушате, защото може и да бъркаме някъде. Когато ние излагаме доктрината за двете църкви. И оттам ще произлезе до богомилството, по естествен начин. Така че, извинявам се, че ще бъде скучно малко на моменти, но ще има и атракции по цялото време през презентацията. Ако има въпроси след доклада, ще можем да отговаряме. Да, отдадем готов съм.
Единственото запазено богомилско съчинение до наши дни е Тайната книга, позната още като Йоаново запитване, Йоаново или лъжовно Евангелие. Този новозаветен апокриф е написан под формата на откровение на Христа в отговор на въпросите на евангелист и апостол Йоан. Тайната книга не е насочена против богомилството, а е главно пособие за проповядването му през 12 и близките следващи векове. Настолната книга на българските богомили, която не се е запазила в нейната славянска или гръцка редакция, съществува в латинска версия, в 2 ръкописа. Единият от тях е намерен в архива на инквизицията в град Каркасон, Южна Франция, а другият в Виена. Богомилите твърдели, че отначало съществувал само добрия Бог, безтелесен и човекоподобен. Бог сътворил огромната вселена от 4 елемента – огън, въздух, вода и земна твърд. След това сътворил и 7 небеса, които образували Неговото царство. Той обитавал 7-то, най-високото. Земята била пуста и необитаема. Под нея 2 големи риби, съединени като волове за оран, и я крепели по нареждане на Бога. Заедно с Вселената, Бог създал безброй ангели, които образували небесното воинство. Всевишният имал свой главен помощник – Сатанаил. Въпреки високата си служба, Сатанаил не бил доволен от положението си. Всичко това е мое, говорил той пред ангелите, като им посочвал Вселената, която обхождал постоянно. Ако ме послушате да поставя престола си на облаците, аз ще стана подобен на Всевишния и ще царувам с вас. Бог узнал на време за готвения бунт, разгневил се и решил да накаже отстъпника. Преобразил го поради неговото високомерие, светлината му била отнета, лицето му станало на цвят като нажежено желязо и се уподобило изцяло на човешко лице. С опашката си той повлякал 1/3 Божи ангели. И така, Сатана седнал на твърдта и повелил на ангела, който бил над въздуха, и на този, който бил над водите, и те повдигнали земята нагоре, и тя станала суха. И взел венеца на ангела, който бил над водите, и от едната му половина направил светлината на луната, от другата половина светлината на звездите. И после направил своите служители, ангелите, създал гръмотевиците, дъждовете и снеговете. Корените на богомилското разбиране за света ни отвеждат в дълбока древност, още преди появата на християнството. Терминът дуализъм идва от латински и означава двойнствен. Дуализмът определя философски или религиозни системи, според които светът е възникнал като следствие от противопоставянето на 2 независими и противоположни едно на друго начала. Затова според дуалистичните учения, космосът и човекът се превръщат във вечното бойно поле между силите на доброто и силите на злото. Според тези учения, светът възникнал след като царството на светлината нахлуло в царството на мрака. И така божествените частици светлина били оковани в материална обвивка. Дуализмът е екзотична доктрина, вероятно извън християнството, дошла от изтока, и можем да предположим верига от родствени връзки между зороастризма, маздеизма, манихейството, богомилите и катарите на Запад. После, падналият ангел пожелал да направи човека по свой образ и подобие. За целта той накарал ангела на 3-то небе да влезе в глинено тяло, и така бил сътворен мъжа. С част от това тяло била сътворена жената, в която влязал ангелът от 2-то небе. Ангелите, щом видели, че са облечени в смъртна форма и че са различни по вид, много плакали. На историческата сцена изгрява лекарят от Вавилон Мани.
неговото учение постепенно ще се превърне в несекващ извор на вдъхновение за ересите. По тази причина християнската църква често ще нарича еретиците, богомили, патарени и катари, манихеи. Мани, чието намерение било да изнамери универсална религия, постоянно приспособява учението си към религиозната терминология на цивилизациите и народите, които искал да привлече в своята вяра. И така смесил в едно учение зороастризма, християнството и будизма. В края на дните, според тайната книга, слънцето ще потъмнее. Луната няма да праща своята светлина. Звездите ще падат, ще си изтръгнат четирите вятъра и своите основи и ще направят да затреперят земята, морето, планините и хълмовете. Човешкият син ще разтвори книгите на живота и всички племена ще разкрият своите безчестия. И тогава Сатаната и цялото му воинство ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. А праведните не ще чувстват повече нито глад, нито жажда и ще избърше Бог всяка сълза от очите им. Богомилите казват, че само две неща на видимия свят са създание на Бога – слънцето и човешката душа. И падналият ангел открадна от Всевишния точно тези две неща – слънцето и душата, която освещава тялото. Тайната книга на Богомилите разказва още как след като създал първите хора, Сатанаил направил рая и ги въвел там. После, изпълнен с завист, че хората получили чрез душата божествената светлина, се разкаял, че ги е създал и намислил да заличи творението си. И след като излязал от тръстиката във вид на змия, дяволът задоволил своята похот Сева. Затова хората не се наричат рожби на Бога, но рожби на дявола и рожби на змията. Сатанаил започнал жестокото си властване, което според богомилите трябвало да продължи 7 века. Той не управлявал сам. В негова помощ били падналите ангели, които се превърнали в зли духове. Когато Бог разбрал, че е измамен от Сатанаил, той съжалил човешката душа, която страдала и се измъчвала, и излъчил от сърцето си Слово, едновременно Син и Бог. Това бил Христос. Понеже бил само Слово, Христос привидно изтърпял мъките на кръста и привидно умрял. Това е пълната със заблуди тайна на еретиците от Конкорецо, донесена из България от техния епископ Назарий. По стените на средновековните и възрожденски църкви в православна България има закодирано тайно знание и скрити спомени за богомилското движение, възникнало тук и разпространено в цяла Европа. Ако се загледаме внимателно в шарените стенописи, ще разберем, че зографите са изписали голяма част от богомилската доктрина в своите творения и така са съхранили знанието за тях. Всичко, което ни трябва е тук. Само трябва да държим очите си отворени. Знаем и друго. Богомилското движение е в основата на западния ренесанс. Знанието, пренесено от тук и посято там, отваря нов клон в историята и културата. Защо обаче Великата Ереса оставила толкова много следи навсякъде, където е минала, а тук няма никакви? Дали няма? Или просто са толкова добре прикрити, че ни трябва помощ, за да ги видим? За щастие, през последните години група от отделни учени и изследователи откриха и разчетоха много от символите и така днес можем да разберем за тайните послания. Нека да разгледаме най-основните богомилски принципи, закодирани в българските стенописи или както я наричат богомилската иконография, която се появява след 10 век.
Да започнем от самото начало и създаването на човека. Според тайната книга на богомилите, светът около нас не е създаден от Бог, както пише в Стария Завет. Негов автор и владетел е отлъчилият се Божий син Сатанаил. Той без затруднение създал земята и всичко по нея. Населил я и с животни. Накрая решил да създаде човекът от кал и да му вдъхне душа. Всеки път, когато го направил обаче, глиненото човече се развалило. Накрая Господ, понеже е добър, се смилил и вдъхнал жива душа в глинените тела, от което те заблестели. Така всичко около нас е плод на падналият, освен душата ни, която е дадена лично от Бог. Сцената с създаването на човека най-често се изобразява в долната част на олтара и често се изглежда съвсем по канон. Но има и немалко изображения, в които виждаме богомилската притча и моментът, в който Бог вдъхва душа на глиненото човече. Създаването на човека е и крайъгълният камък, голямата разлика, която води до различията в тълкуването на библейските истории от богомилите и църквата. Ако човекът е създаден от Сатанаил, то тогава голямата вина на Ева за грехопадението отпада. Отпадат и всички рестрикции към жените. В богомилските общини няма никаква причина жените да не бъдат духовни водачи. Те стоят наравно с мъжете и по знания, и по можене. Самата Богородица, която винаги стои на едно стъпало по-долу от Светата Троица, е почитана като равна на Бог Отец и Спасителят. В доста от църквите от силно богомилската Западна България Светата Троица е нарисувана като Бог Отец, Бог Син и Богородица. За особената почит и преклонение пред Богородица от страна на богомилската общност разказва и едно друго, много популярно изображение. Това е Богородица с архангелски крила. Историята може да се приеме като продължение на създаването на човека. В нея отново е намесен Сатанаил. Когато Господ намислил да проводи своя син Исус на земята, за да избави човеците и да ги заведе при Бога, отдето са били отлъчени, той изпратил най-напред ангела Мария, който да приеме Исуса. Исус, като слезнал от седмото небе на земята, влязал и излязал от ухото на Мария. Това разказва тайната книга на богомилите. Тълкуването на тази история е, че Исус не е можел да бъде роден от човешка жена, защото, както вече знаем, човеците са направени от сатаната. Изобразяването с крила и на Божията майка, и на Божия син показва изключителната святост и нечовешка същност и на двамата. Всъщност, влизането през едното ухо и излизането през другото е метафора и вероятно никой от братството не е вярвал, че се е случило точно така. Точно обяснение четем в протоевангелието на Яков. Внезапно се появи в пещерата облак и яви се в нея голяма светлина, така че с очите не можеше да се вижда. След малко тази светлина се вдигна, докато се появи детето и прие гръдта на майка си Мария. Яков не ни казва, че Исус е влезнал през ухото, но ни предава, че се е появил на гръдта на майка си в облик и силна светлина. Отпадането на първородния грях и вината на Ева се отразява и в друг много важен богомилски сюжет. Това е хорото, или както го наричат в онова време, колото. Всички изследователи на богомилското движение са единодушни. Това не е просто танц за веселие, а основна част от ритуалът и богослужението. Колото се вие в различни посоки и форми. Образува както кръг, така и спирали в различни посоки. Така се завихри енергията на цялата общност. Много често колото и слънцето присъстват в една и съща композиция, което показва, че този обреден танц е свързан и с слънцето и постоянното му движение. В хорото, като посветени, играят наравно и жените, и мъжете.
Един от най-изключителните стенописи, които съм виждала, отново е свързан с хорото и идва от Лесновския манастир, който днес е на територията на Северна Македония. В него мъже и жени танцуват обреден танц, а ритъма натъпана държи самата Богородица. Какво друго потвърждение за обредния характер на хорото трябва да търсим? Тук всичко е кристално ясно. Това е танц, в който богинята и човеците са заедно в таинството. Богородица води ритъма и така води и цялото коло, а хората, танцувайки, отдават почитта си. Следващия много силен за богомилите детайл е отричането на разпятието. Богомилска легенда от 9 век казва: ако някой е убил баща ти с парче дърво, като го е закачил на него, ти би ли почитал и славил дървото? Стъпвайки върху това, те отказват да приемат за символ на спасението инструментът на престъплението. Важна подробност е, че те не отричат равнорамения кръст и го приемат с древното му значение, като символ на светлината. Богомилите имат проблем само с кръста на разпятието. Затова и в повечето църкви в богомилските общини можем да видим равнораменен кръст или пък кръст обраснал с цветя, което му придава значението на живототворящ. За твърдото отричане на разпятието като символ на вяра и спасение разказва и историята на изгарянето на богомилския водач Василий Врач през 1111 година в Константинопол. Ана Комнина, която е очевидец на събитията, пише, че от едната страна на хиподрома била запалена кладата, на която трябвало да бъде изгорен съвършеният, а от другата бил издигнат голям кръст. На брат Василий била дадена възможност, ако иска да се спаси от кладата, да отиде да се поклони на кръста, но той само отвърна очи от него и избрал огъня. Богомилската доктрина категорично отрича и яденето и пиенето на тялото и кръвта на Исус Христос под формата на хляб и вино. Според нея е недопустимо да ядеш тялото или да пиеш кръвта на своя Бог. В богомилската иконография в Светия Граал не е кръвта на Исус, а самият Той като Словото Божие. Тоест, светото причастие не се приема чрез ядене или пиене, а чрез изповяданото Божие Слово. Византийският богослов от 9 век Евтимий Зигавин пише, че за богомилите тази чаша е Новия Завет. За богомилска се счита и сцената на слизането на Исус в ада. Въпреки че често се среща по стените на българските църкви, тази история не е записана в Новия Завет, а идва от апокрифното Евангелие на Никодим. В нея се разказва как Божия син слиза в ада и извежда оттам всички измъчени души, сред които праотецът Адам, старозаветните пророци, мъчениците, а и всички обикновени вярващи и покаяли се в Неговото име. В затвора на ада остава само прикованият по заповед на Спасителят Сатана. За финал ще цитирам думите на доцент Веселина Вачкова от книгата «Богомилската алтернатива». Българските богомили никога не са признавали друг спасител, освен Христос. Никога не са почитали и не са се молили на друг Бог, освен на новозаветния с единствената библейска молитва «Отче наш». Те са наричали себе си истински християни и добри християни. Отричали силата и светостта на кръщението, усмивали го. Според тях то се извършвало с обикновена вода и миро, което по думите им нито помага, нито вреди. Според богомилите това таинство нямало никаква стойност, защото свещениците, които извършвали обреда, били греховни и недостойни. Те посягат на тези таинства, на това, което стои в основата на християнската вяра. И в този смисъл носят повече деструкция, повече отрицание. Възприели от по-старите ереси отрицателното отношение към причастието, в което виждали обикновена храна и просто вино, които при това подлежали на развала.
Старай се понякога такъв еретик да взема пред християните причастието притворно, а що му стане сам, плюе го на земята и го тъпче. И ако направи това, много се гордее с тази постъпка. Тези пътувания, които ние правим по пътя на богомилите, намираме паметници, които са свързани с много стари мистични практики у нас. Например, сред столицата на Андора, Лавелия, стои един паметник с едно хоро, което се развива спираловидно, излиза от един кладенец, а това са русалийските игри, които се правят над пресъхнали кладенци, защото оттам излизат душите на умрелите. По същия начин този танц, преди това ние го виждаме по-назад в Колабрисмуса пред раките. Албигойци, катари, патарени, валденци, хусисти са клони, израсли от богомилството. А последният, най-голям клон на този дънер е реформацията. Всичко онова, към което се стреми Френската революция към края на 18 век, българските богомили проповядват още в 10 век. Богомилството има грамадно влияние върху европейските идеи и историческия живот на народите. Богомилството е двигател на всички европейски движения, които разтърсват Европа през 13 век. Ако някой е заподозрян в българска ерес, съдебната власт да го улови и да го изпрати на епископа. И ако това се докаже, да бъде изгорен. Едва ли някога църквата е преследвала някое движение така строго и се е борила с такова ожесточение и силни средства, както също богомилството. Богомилите ги анатемосват и отлъчват от църковните събори, отнемат имотите им, изселват ги, затварят и изтезават, а често ги осъждат на изгаряне. Цели селища са разрушавани, жителите им изтребвани с огън и меч. Така се доверих до някаква степен Йосиф Лави, който отбелязва, той нали е есей по произход. Той казва, че удивително е, че при есеите и по листите Гети имат сходен живот, такъв общинариен, и на практика самото движение в тази посока, а всъщност богомилството за мен е трето движение, трета духовна вълна от нашата ера, която върви от нашите земи към Западна Европа, защото в края на 4 век от тук излизат мизийските готи с Волфила, които имат преди това духовен център на 12 км от Велики Преслав, там където е сега, където след това е бил аула на Омуртаг. Там също има 4 черкви от времето, когато е бил там готския център на Волфила, или Волфила, както би ми поправила доцент Вачкова. Богомилството е анализирано, за съжаление, през погледа на едно периферно на него религиозно движение, което се нарича катарство. Дори се поставя знак на равенство между богомилството и катарството, а един напоследък нашумял изследовател, здравейте господин Буковски, вие го харесвате много, Мишел Моние, казва, че всъщност може да се използва и термина богомилско катарство. Това уникално стечение на термини, което е равно на дървено желязо. Ерес означава избор. Избор било на лидер, било на формулировка, било на собствена позиция. Самата истина е, че 12 век се определя ренесанса на 12 век. Цочо Бояджиев има цяла книга за ренесанса на 12 век. Това е един от големите културни подеми в Западна Европа. Една от причините обаче за този културен подем е точно появата на трубадурската поезия. Значи, а трубадурската поезия, както Мишел Моние много хубаво показва в своята книга, за съжаление тя не беше разпространена като хората в България, лежи въз основата на точно българският и епос, и народно творчество, и така нататък, повлияни от идеите на богомилството. Тук се говори много за манихеи. Това го пише неграмотния Теофилакт. Той е абсолютно неканонично издигнат Теофилакт и е абсолютно неграмотен. Един човек, който е много грамотен и се нарича Евтимий Зигавин, в Паноплия догматика говори съвсем друго нещо за богомилството. Никъде не говори за манихейство, никъде не говори за павликианство. Говори за месаляни. А месаляните са от 4 век. Месаляните или елхити, евхити, както се пише, са първата ерес, първото отклонение
отказ да признаят онази църква, която държавата започва да оформя по свой образ и подобие. И едните, и другите са наричани, дори за тях не може да се каже каква мисионерска дейност са имали. Те се затварят в себе си и от тук нататък ние няма да чуем нито за месаляни след осъждането им на един локален събор 383 година. През 12 век в Европа се появяват различни дисидентски движения, които се борят срещу католическата църква на Запад и срещу византийската на Изток. Посланието е, че Евангелието се е отдалечило от първообраза си. Общото между всички тези дисидентски движения е да се върнат към първоначалното значение на Евангелието. Богомили значи хора, които се молят. Месаляни или еохити, еохео значи моля се. Това е същото име казано на български. Нека да не объркваме хората, защото все пак, ако влезем в тази проблематика, аз съм сигурен, че никой няма да разбере. Манихейство в онова, което проповядват богомилите, просто няма. Има страшно много месаляни. Неграмотните. Само неграмотните ги наричат манихеи. За манихейското учение е характерен радикалния и дълбок песимизъм, с който той е пропито. Светът според това учение е изпълнен с зли сили. Тези зли сили държат частиците светлина в затвора на материята, затвора на плътта. Единствено познанието ще допринесе за спасението. За това познание се изискват много усилия, воля, но при всички положения човешкият род, човешкото съществуване е обречено на страдание. Според манихеите, затворена в греховната плът, душата се измъчвала и страдала и добрият Бог изпратил на земята Христос, за да я освободи и върне при своя първосъздател. Нравственият кодекс на Мани почива на 5 закона и 3 печата, които доста напомнят Моисеевите заповеди. Печатът на устата, не лъжи, печатът на ръцете, не убивай и третият печат е печатът на гърдите, т.е. чистотата, която трябва да се спазва. Тези 5 норми са залегнали в богомилството и може би те са в основата на това отношение на богомилството към всичките тези по-късни проявления и в държавния, в църковния живот и в социалния живот. Смъртта на Мани, пророкът наредил името си до тези на Заратустра, Буда и Христос, се е превърнала в ужасяващ спектакъл за неговите последователи. Легендата разказва, че преди да бъде разпънат на кръст, той е бил удран жив, а кожата му напълнена с сено и окачена на градските порти. През 4 век в Египет манихейските доктрини проникнали до някаква степен в християнските монашески кръгове. Но преки наследници на манихеите е имало по нашите земи още по времето, когато княз Борис става християнин и налага вярата си на своя народ. По това време сектата на павликяните усърдно проповядва в България. Легендата разказва, че те са дошли от Кападокия през 9 век. На няколко пъти такива големи групи от арменци и павликяни са били разполагани на територията на България. Те са били много близо и се смята, че те са един от източниците, т.е. тези, които повлияват възникването, създаването на тази религия. Истинският основател на сектата през втората половина на 7 век е Константин Силуан. Силуан помирява учението на Мани с Евангелието. За разлика от манихеите, при павликяните няма и следа от аскетизъм и въздържание. Манихейският начин на живот бил изначално съзерцателен и монашески, а павликяните водели активен живот. Павликяните са женали, били са воинствени, водили са нормален живот. Тоест всички тези неща липсват. Затова говорим за богомилство като едно синкретично учение. Богомилите изградили собствената си концепция за света, повлияни от манихеите, павликяните и масаляните. Последните са познати като сектата на молещите се. Ерес намерил разпространение предимно сред монашеските кръгове. Ние се молим на Бога повече от вас. Бдим и се молим. И не живеем в ленност като вас. По-скоро ще вразумиш добитъка, отколкото еретика. Свинята отминава бисера, а събира буклука.
Така и еретиците поглъщат своя смрад, а отбягват божествените поучения. Тези, които разбират от църковна история, като големия канонист Евтимий Зигавин, който ние, ако не четем Евтимий Зигавин, ние нищо няма да знаем за богомилите. Той го знае от първа ръка. Малка поправка да направя. Хартофилакса, т.е. шефа на Патриаршеската канцелария, която е към Великата църква към Света София, Йоан, е автор на писмото на Теофилакта. Теофилакт, че е неграмотен е. Но той не е автора на писмото. Йоан Хартофилакса е автор на писмото. Той е запазено в един единствен ръкопис. Доста трудно се чете. Четенето на места е доста спорно. И няма с какъв друг ръкопис да се сравни, за да се разчете като хората. Добре, значи според доцент Вачкова и секретаря му е бил неграмотен. Не е чувал за... Патриарха може да е неграмотен, но секретаря не. Просто не е чувал по това време. Богомилите стават актуални в Константинопол. Той има много хубаво изследване по въпроса. С падането на България под византийска власт. Ние ще говорим за това, защото голямата промяна настъпила в западноевропейското богомилство е точно заради папа Никита, който идва от Средецката църква. Обаче се издига в Константинопол и тук тръгва големия проблем с промяната изобщо на позицията. Та 10 век. Какво са знаели в Константинопол за тези богомили е изключително спорно. Папата, епископите, прелатите и духовниците, които притежават богатствата на този свят, са грабливи птици и мъчители. На тях не трябва да се подчиняваме. Нищо скверно не вършим, нищо от учението на Христос не отричаме. Живеем така, както са живели първите апостоли. Изповядваме словото на спасението и пазим Христовите овци, разделени на оглашени, верни, избрани и съвършени. То е единственият случай на голямо религиозно движение и учение, което свързва в себе си много религии, извлича от тях различни моменти и прави един синтез, религиозен синтез под образа на Христос. Всичко може да се случи след 1167 година по простата причина, че този събор не е просто поредния акт на богомилите. Това е първия събор на богомилите. И от тук нататък богомилството навлиза в един етап на своето развитие на западна почва, което ще доведе до всичко това, което ще бъде кръстоносни походи срещу него и най-вече голямото унищожение и присъединяването на Лангедок вече до 1244 година. Какво става? Богомилите не просто правят събор. Съвсем официално, председателства го Никита. Богомилите правят пентархия, създават 5 големи църкви и има в YouTube пуснато едно филмче от Асен Асенов за едно посещение в Мезаме, в музея на катарството. Ами имаме иерархията на тези богомили. Тя е по-сложна от иерархията на католическата църква, тя е доста сложна. Тези хора правят онова, което е направило 4 век християнството. Започват да се институционализират. Защо пада Монсегюр? Ами защото има Монсегюр. Защо алби графовете са критикувани? Ами защото светската власт се ангажира официално. Ние знаем, че още Златарски под линия пише: Самуил май подкрепя богомилството. Да, ама Самуил не е твърдко. Самуил няма никога да признае официално, че подкрепя богомилството. Защо? Защото българското богомилство не би го приело едно подобно нещо. На наша почва богомилството просто не се изражда по този начин. Да, 85 има едно нещо, което не е точно официален кръстоносен поход, защото няма индулгенция. Ако няма индулгенция за участието в кръстоносния поход, както по-късно вече ще го има за унгарския крал, да се атакува България, защото подкрепил еретиците. 85-та е рано. Има да пада първо Константинопол, имаме детски кръстоносен поход и така нататък. Той е рекордьор. Това е също България, аз не казвам. За вътрешен поход в френските провинции. Не, Албигойския е с индулгенция. Той е официален, обявен е и така нататък. 30 години по-късно. Да. Кръстоносният поход е институция. Ние не трябва да бъркаме позицията на папата и позицията на френския крал. Френския крал в един момент вижда, че Испания се оттегли от протекцията над графовете на Алби и решава съответно да присъедини онова нещо. Тук просто се изкушавам да цитирам един много късен автор, Ернст Ренан се казва, който е човека баща на формулировката за нацията.
в своето така академично слово в Сорбоната, какво казва Ернст Ренан, как се създава нация. Нация се създава последния начин. Трябва да научиш едни хора да помнят историята по определен начин, но една част от историята. Другата част трябва да забравят. Френската нация трябва да забрави две неща. Вартоломеевата нощ е Ле Масакра дю Миди. Това е от Бигойския кръстоносен поход. До момента, просто самата Франция много добре знае какво прави. Френският крал едва ли знае какво са изобщо от бигойците. Той отива да анексира Лангедок. Това е схема, която е документ от най-късно 14 век, т.е. доста близо до времето на унищожаването на катарството там. Те са с инсигнии, те си имат вече емблеми. И включително имаме списъци на тези длъжностни лица, които започват да функционират абсолютно като една институция, паралелна на католицизма. Папата е заплашен, както ще бъде заплашен по-късно от протестантството. Къде отива тогава свобода, равенство и братство чрез Исусовата любов? Значи трябвало да дойде и четвърта вълна от България, след като е веднъж с Волфиловите, след които идват от този район, след което идва с траките папи, Галерий, Лицини и Константин, които вкарват християнството, идва като корекция с богомилите. Предстояла е следваща вълна, която ние не сме успели. Веднага да направим един паралел в контекста на това, че и светската власт се чувства заплашена, т.е. и светския ред, светското статукво се чувства заплашено заедно с църквата от тези идеи. И примера, аз като византолог веднага ще го дам от Византия. Сигурно, понеже Ана Комнена е много популярна, може би и нашата публика я знае, тя не си... Писателка, дъщеря, принцеса, дъщеря на император и така нататък. Тя не си дава труд да опише какво представлява учението на еретика Василий, а почва директно да го За Василий учебни. Врач става дума. Да, еретика Василий, директно почва да разрушава неговата репутация. Значи тя нищо не казва в какво се състои неговото учение. Той сред последователите си имал покварени жени, общувал с сатаната. Това е като за тамплиерите по същия момент, значи като неговата килия, като е ударило първо земетресение, след това градушка или в обратен ред беше, това било наказанието на бесовете, задето той издал техните тайни. Но после баща и Чичо и как го надхитрили. Извикали го в двореца и казали: ние сме готови, нали, да станем твои ученици, разкрий ни учението си. Човека се подвел по това, разкрил си учението, след което Алексий Комнин дръпнал една завеса и казал: ето, този писар записа всичко. И тук нещо неясно имало Ана Комнена. Значи хем той е хвърлен в тъмница, пък казва, че той живеел в специално построена къща близо до двореца. Къща за гости. Двореца за гости. Така, след което после все пак е в тъмница. Алексий Комнен обаче редовно ходи там, общува с него, пак се опитва да го обърне в правата вяра. Последователите на Василий са всичките в тъмница. Една част от тях се отричат от ереста, която пак не се казва каква е, но приемат кръщение и ги освобождават, а друга част умрели в затвора. Но сега стигаме до поантата на този разказ. Прави се едно огромно публично зрелище. Центъра на зрелищата, знаете, е хиподрома. Центъра на хиподрома се издига една огромна клада. Две клади бяха. Така, едната е с кръст, другата без кръст. Първо му казва, че вземеш ли кръста, той няма да взема кръста. И сега, пламъците били такива огромни, че първо гардовете, дето водили еретика към кладата, му хвърлили на металото, пламъците обзели на металото и след това пропълзели към еретика и го погълнали. От него останало само една нишка дим. Значи, така, но преди да се организира това публично зрелище нали, за всички граждани на Константинопол, какво става? Алексий Комнин не го осъжда сам. Той свиква, след като този писар е записал всичките признания на еретика Василий. Забележете кого свиква Алексий Комнин. Той свиква един голям събор, в който участват синклитиките, т.е. сенаторите. Нали, Сената, членовете на Сената, висшите командири на армията и висшите и старейшините на църквата. И те заедно взимат решение, че той заплашва и църквата, и държавата и трябва да бъде екзекутиран.
прилича по-скоро на един внушен спомен, на един зле разказан сън, и то от не много добросъвестни хора. Това, което не предизвика да направя това изказване, бяха непрекъснатите и възпроизвеждащи се неистини по отношение на един изключително български феномен, какъвто се приема да е богомилство. Богомилството е представено като едно народностно движение. Приписват му се едни митологични трима сирийци, които идват от някъде, обучават така наречения принц Бениамин или Боян Мага. Появява се един поп-богомил, който се оказва, че се казва Еремия и така нататък. Дори опита, който доцент Веселина Вачкова опита да направи за реабилитация на смисъла на богомилството, като го изведе малко по-дълбоко в историята от боносианството и от делото на Боноси, същия той е Теофил, откъдето идва и идеята за богомил, само подсказва, че ние възпроизвеждаме една неистина в желанието си да не си задаваме неудобните въпроси за българската история, но и за българската психологическа същност. Огромно мнозинство еретици, които едни наричаха българи, а други калуяни, се бяха разпръснали из разни градове, села и крепости. Всички катарски църкви водят началото си от България. Казват: ние сме бедните на Христа. Бродим от град на град, преследвани като овце сред вълци, понеже не сме от този свят. Делата, които Старият завет отдава на Бога, албигойците ги отдават на Сатаната. Според историческите сведения, 30% от всички катарски проповедници произхождат от благородническите фамилии на Лангедок. Те понасят умора, заплахи, мъчения, презират опасностите. Дори самата смърт. 13 век в историографията обикновено се означава като време на експлозия на ересите. Значи в България имаме, в Лангедок имаме, но не е само Лангедок. Значи имаме ереси други. Валдезианците, значи те тръгват от Северна Франция, но се размножават, фигуративно казано, повече в Южна Франция, паралелно с катарите. Това са бедните братя от Лион, примерно това братство. След това междувременно в Палатината, това е днешния, горе-долу днешния Райнланд-Фалц, Трир, Майнц и така нататък, там имаме луциферианците, които смятат, че Луцифер е добрия бог, който ще се върне, ще заеме подобаващото му се място и ще построи ново царство. Тоест, ние имаме много ереси. Темата на нашето събиране, за което искам много да благодаря на отец Целиян, е алтернативата. Богомилството е като алтернатива лично, според мен. Алтернатива като вяра или като учение? Като поведение. Като поведение. Като поведение. Външно еретиците са като овце, кротки, смирени и мълчаливи. Наглед лицата им са бледи от лицемерния пост. Дума не продумват, не се смеят с глас, не любопитстват и се пазят от чужд поглед. Външно правят всичко, за да не ги отличават от правоверните християни, а вътрешно са вълци и хищници. Като виждат тяхното тъй голямо и тъй особито смирение, хората се приближават към тях и ги запитват за спасението на душата. А те, подобно на вълк, който иска да вземе агне, първо се преструват, че въздишат и смирено отговарят. Значи, това, което искам да благодаря изобщо за това предаване, е, че в България много се пише
за богомилството напоследък. Имам предвид през последните 100 години, например. А богомилството обаче се разглежда като нещо езотерично, екзотично, еретично, нещо, което ние сме преследвали, изкоренили и през цялото време е имало някакъв страхотен сблъсък между онова нещо наречено официална църква и онова нещо наречено богомилска църква. Проблема е, че богомилска църква никога не е имало. За първи път обаче църквата от времето на цар Петър заема някаква наистина много сериозна, много задълбочена, много добре аргументирана позиция, тъй като знаем каква е историята. Константинополския патриарх пише на цар Петър, кой му отговаря? Презвитер Козма. Презвитер Козма. Какви са равнищата? Тоест, нашата църква не взема позиция по този голям проблем на нашата история. От тук нататък, да, имаме един събор по времето на цар Борил. Само, че там богомилите са споменати между всичко останало. Поначало това е приемането на синодика на православието. Това е синодик на православието, един огромен текст, където са допълнени някои български неща. Това не е официална позиция. Както следвал път на душата му, шуменският архиепископ ли беше или епископ? Павел Стефанов. Архимандрит, мисля, че малко порасна преди точно да почине. Той много хубаво показа, че така наречените антибогомилски събори в Търново не са антибогомилски събори в Търново и не са прояви на адамитство и богомилство, а са специфични, местни и то осветени от църквата ритуали срещу чумата по това време. Тоест и тогава нашата църква не се изказва какво е според нея богомилството. Имаме, разбира се, един докторат, който е защитен върху богомилството, където имаме нещо прекрасно написано църковен, вие го познавате. Там се казва огромната заслуга на богомилите, то е антибогомилска книгата напълно, огромната им заслуга каква е? Голямата част от литературата на Златния век принадлежи точно на тези хора. Иначе в много догматични отношения те се отличават и така нататък, и така нататък. За първи път обаче имаме противопоставяне на две тези – научна и чисто църковна. Благодаря за това, че давате на мене думата. Първо искам да кажа, че не съм съгласен с това, което казвате, с най-добри чувства, естествено. Защо? Защо трябва да се обосновем? Богомилското учение не е просто нравствено учение, тъй като той има много ясна догматическа основа. Тоест, догма означава някаква истина, някакъв принцип, по който се води. Първият основен принцип, който е кръгълния камък на богомилското учение, вяра, църква или религия, както и да го наречем, но то е абсолютно различно спрямо християнството и спрямо изворите на християнската вяра. Аз си позволих, за да не бъда голословен, нося за хората, които не са запознати, кой е основният извор на църквата. Духовният камък, това е свещеното писание на Стария и на Новия Завет. Колко книги има, вече няма да спорим, според коя общност и така нататък. И, слава Богу, успях да намеря и богомилската Тайната книга на богомилите. Издадена е от научен съвет в България още преди 1944 година, в последствие е преиздавана. Какво е учението на свещеното писание? Каква е същината му? Че Бог, така започва първа глава, книга Битие, доцент Вачкова е чела Библията, в начало Бог сътвори небето и земята. Според Тайната книга на богомилите, Бог и по-нататък в първа и втора глава се обяснява как Бог сътворява човека. Бог сътворява човека. Това е изрично написано в свещеното писание. Едно от основните учения на църквата. Според богомилската доктрина, не Бог е сътворил човека, а сатаната. Сатаната. Това изрично го пише в Тайната книга на богомилите. И как е сътворил сатаната човека? Това също е важно. Сатаната прави рай. Тоест, пак още една съществена разлика.
Пише в Свещеното писание, че Бог създаде рай и посади вътре дървото на живота и дървото за познаване на доброто и злото. Но според Богомилската книга и според тайната книга на Богомили, така наречена, това не е вярно. Даже вътре има излишно въпрос. Уж Йоан пита Христос, ама верно ли е това? Как така може Бог да е създал човека? При положение, че толкова е зъл. Сега и мога да го цитирам, ако искате. Сега, какво отговаря тайната книга? Не. Вътре е заключен в човешкото тяло, в глиненото тяло, ако трябва да цитирам, е заключен ангел. За мъжа от третото небе е взет ангел, а за жената от второто небе. Така че тук има още един интересен акцент, че жената даже дори се явява малко по-ниско спрямо мъжа, тъй като от второто небе. Ангелите имат строга иерархия. Може ли Библията за нас? Да, може. Заповядайте. Защото само да довърша, извинявам се. Само да довърша. Вижте какво казва, ще цитирам. За тая цел той дяволът заповяда на ангела от третото небе да влезе в глинено тяло, пък като взе част от това тяло и направи друго във вид на жена, заповяда на ангела от второто небе да влезе в женското тяло. Ангелите, щом видяха, че са облечени в смъртна форма и че са различни по вид, много плакаха. После сатаната им заповяда, забележете, да извършат плътско деяние с глинените си тела, без те да проумеят, че с това правят грях. Още един акцент, много съществен. Разбира се, че това благословението, което е описано от Бог, плодете и множете, всъщност се оказва лъжа според тайната книга на богомилите. Така, искам едно уточнение да направим. Да, разбира се, моля. Евтимий Изигавин успява да се здобие с Библията на богомилите. Срещу голяма сума. Отваря и това казва, означава, че това е религия. Евтимий Изигавин е главен канонист на Византия. И казва, пише го, не можах да намеря една различна дума. С Асен Асенов имаме от Меземел, това е колегата ни в съответно, имаме предаване от Меземел, от съответно Музея на катарите. Там има катарската Библия. Катарите и богомилите едно ли са според вас? Сега точно за това ще кажа. Защото вие ми цитирате катарската версия. Това е латински текст. Съгласен съм, че на български е загубен. Не сме имали. Прощавайте, в България има няколко много ценни документа, които, слава Богу, са запазени. Един от тях е Презвитер Козма. Значи не бива да забравяме какво пише вътре. Той изрежда стих по стих учението на богомилите и го предава на анатема. Това е много важно. Откъде го има? На Бориловия събор. Там става много ясно как успяват, както и на събора между в Константинопол, как успяват да накарат богомилите да се изкажат какво е учението. Момент. Какво казва на събора? Вика ги царя и казва, кажете да чуем какво е вашето учение. Ако е християнство, ние ще го приемем. Що трябва да се противопоставяме? И те идват и си разказват цялата история, плюс цялото битие от гледна точка на догматиката, на догматическото си учение. И забележете, на края на събора има решение. За кой събор става дума? За Бориловия събор. Няма такова нещо. Къде е текста? Текста го имам, ще ви го дам. Не, къде е текста, че има богомили, които са си казали мнението? Няма такъв текст. Има, напротив, извикани са. И какъв е въпросът? Че те накрая има един човек, който само един или двама човека, които не се отказват от богомилското учение. Те се потвърждават, изповядват си вярата. И ако богомилското учение... Вие говорите за историята около Василий Врач. Това е съвсем... Василий Врач е пък съвсем различен. Него го това са разликата от два века. Нещо много интересно на Бориловия събор. Вече аз чисто като свещеник мога да кажа. В църквата има едно правило, според което еретик, независимо от коя общност идва, той преминава един много особен чин. Отречение от вярата, която има, и изповед на вярата, в която пристъпва. Мога ли да ви попитам, България православна ли е по това време? Така. По това време, чисто официално, знаем, че тя е подписала уния по времето на Калоян, но събора се разписва като православен. От 1200... Тоест, гледайте сега. 1235 абсолютно официално България е католическа и затова ни наричат еретици
И затова Калоян става Скилоян, кучето Йоан. Той е отстъпник. Тоест, каква църква е тази, учение, която би могла да осъди каквото и да било, и то валидно ли е за православната църква? Валидно ли е за православната църква? Напълно. И защо? Защото дори според римо-католическата общност, богомилското учение е еретическо и лъжливо. Мога да посоча още няколко примера, които са, за да разберете в какво състои, за пророците. Те са изключително важни. Това обаче е катарската Библия от 13 век, а не българското богомилство, значи, когато намерим официален извор на богомилите и когато, забележете, 3 професори са разписали с цяла академия, че се признава за богомилски извор и в цяла Западна Европа го признават. Имаме 3 официални богомилски текста, приписвани на Еремия, както знаете. Сега. Сказание за кръстното дърво е типичен богомилски текст. За кръста. И той за кръстното дърво. Добре. Това е онзи текст, който ще роди стриголничеството в Русия. Много интересно нещо. Вие също споменавате за кръста във вашата книга. Сега, какво каза за Моисей? Богомилите какво учат за Моисей и за Енох, например? Чуйте, цитирам пак, за да не би да се окаже, че съм казал нещо неверно. И когато сатаната узна, че съм слязал от небето, тук говори Христос в тайната книга на Богомилите, изпрати един ангел, който взе 3 дървета и ги даде на Моисея, за да ме разпънат на тях. Тия 3 дървета и досега се пазят. Моисей проповядваше пред дявола, пред народа, божествеността на дявола. Сега, тук има един много съществен момент. Аз се обръщам директно към вас и ви питам, според вас, тук аз не говоря, че говорите от името на богомилите, нямам право такова да кажа, но според вас, кой сътвори човека? Бог или дявола? Така, със сигурност Бог е създал и човека и дявола. Така. Значи, според богомилското учение, човек е създаден от Бог. Те си приличат богомилите по това отношение и с месалияните, и с евхитите. Поради което са били... Те са същи. Значи богомил, елхит и масалиян, значи молещ се да, но на Бога. Не точно, тъй като в различната среда се развиват по историчен начин. По различен начин. Не, по един и същи начин се развиват навсякъде. Възможно е. Имат някакви малки разлики по отношение на... Те са детайли, но те са толкова съществени тези детайли, че се отделят в отделни общности. Тук да стигнем до един много тънък момент. Да, кой? Богомилите какво казват в момента за сътворението на човека? Той не е създаден от дявола. Създадена е глиняната му обвивка. Не може, сатаната не може да даде живот. Чакайте малко. Тоест, и точно тялото тогава е създадено от дявола, няма така значение. Дали е... Важното е има какво... значение. Чакайте, има, защото гледайте сега. Чакайте, не, моля ви. Дайте да ни говорим с... Вдъхва душа тялото, на човека. кое е създадено на човека или глиняната му обвивка, както пише в тайната книга? Дявола или Бог? Много е простичко. Кажете, от какво се притеснявате? Аз не се притеснявам. Според мен Бог създаде човека. А вие казвате, че дявола го е създал. Аз не казвам, че дявола го е създал. Аз правя научно изследване. Значи, гледайте сега. И за какво иде реч? Ние говорим, това е формален признак. Не е формален. Абсолютно. Това е същината на вярата. Чакайте малко. Ако човек не е създаден от Господ... Значи ние... То всичко тук е... Добре. Погледнете чисто формално на нещата. Аз формално каква е разликата между това дали Бог е направил човека богоподобен, като му е дал дъха си, или го е създал? Онова нещо, дето създава сатаната, няма живот. Сега. И даже богомили така, и човек стана сияен. Професор тялото му моля ви, стана сияено. Моля ви, професор Вачкова, има едно нещо, което е много важно за църквата. И в какво се състои същината на вярата? В изповедта. Извинете, къде е казано, че учението на църквата е лъжливо? Затова просто ви питам, вие простичко е, тъй като аз съм го прочел във вашата книга и се извинявам, с вас лично не съм говорил. Значи, според вас, дявола създава глиняната обвивка, т.е. тялото. Аз говоря за богомилска алтернатива, т.е. да вярваш богомилите? Изобщо не говоря за вярата на богомилите, а за това как едно учение
може да съществува абсолютно безпроблемно, безконфликтно, с официалната църква. Сега ще ми кажете кога е имало конфликт. Една жертва ми кажете Богомилска. Сега. И Богомилската... Чакайте малко. Значи Богомилската алтернатива е написана от гледна точка на цялата история на църквата. Цялата история на църквата е една история на създаваме ереси, осъждаме ереси, създаваме ереси, осъждаме ереси. Съжалявам, не съм съгласен. Църквата никога не е създавала ереси. Моля ви, прощавайте. В един момент... Църквата никога не е създавала ереси. Вие сте учен, знаете, че това означава отделно мнение. Всеки има право на собствено мнение. И църквата обаче има право да защити собствената си позиция. А кое е църквата според вас? Ще ви цитирам един от любимите ви автори. Свети Григорий Палама. Ето, слава на Бога, излезе в България, пак ще покажа за зрителите, триада в защита на свещено безмълвстващите, т.е. за исихастите. Крайно време беше. Ако отдавна излезе и Игнатий Бренчанинов, ще още излезе и това. Сега чуйте какво казва той. За Тук той е директно насочено срещу богомилското учение. Ще кажа, казва Григорий Палама, като добавя малко от думите на пророка, цитира пророк Еремия, боговете, които не са направили небето и земята от нищо да изчезнат, а с тях и измислените ги, забележете, теолози. И добавя за тези, които твърдят, че има единодушие между подобни учения и православната доктрина. Чуйте. А какво да кажем за хората, които уверяват, че тези теолози уж са единодушни с нашите богослови или дори са техни учители и мислят, че главните богословски изрази са били възприети от тях. Така, мога ли да кажа защо опише Палама това? Защото в спора между Варлам и Палама... В какво се състои? Той се състои в едно елементарно нещо. Да. Значи, първоначално Варлам е поклонник на Палама. В един момент точно така е. Да. В един момент толкова високо спиритуализирано учение, учението за възможността духовно да видим, за хората да... Значи толкова високо духовно учение, значи рационализма на Варлам не може да им позволи да разбере духовността на Палама. И какво се случва? В официален трактат той казва, извинявайте, обаче това, което вие правите, е чисто богомилство. Та, какво прави Палама? Всеки има право на апология. Апология значи защита. Ще цитирам още нещо. Аз ще кажа още нещо. Значи, Симеон Нови Богослов, когато живее, той е наричан от всички наоколо. Първо са му се смеяли страшно много. Това е обидно прозвище, Новия Богослов. Айде бе, ти си Новия Богослов, ти си Григорий Богослов. С него, да, така е. Така, точно така е. Те му се смеят. Те му се подиграват даже. А това е бащата на исихазма. И го наричат Богомил. За тях Василий Врач и Симеон Нови Богослов са едно и също. Прощавайте. Така. Една това, вметка. според мен, не е така, искам да кажа. Нека да бъде... Може ли? И Симеон Нови Богослов излезе на български. Че Варлам е от Западна Европа. Дожива така да се дели. Дожива така да се дели, защото на Европа са повече материални, отколкото духовни. Не е правилно това нещо. Вижте в какво ще се състои спора. Той е православен. Варлам е православен. Не, той е осъден. Осъден е. Варлам е осъден. Когато почва спора, той първо е осъден Палама. Първо осъждат Палама, после осъждат Варлам, после пак осъждат Палама, после пак Варлам. В какво се състои спора? Между исихастите и тези, които ги отричат. В това дали Бог може да влезем в директна връзка с него. Тъй като според западните богослови може едно условно, да кажем, една условна разлика лека да направим, но забележите, тя става толкова съществена, че се разделя църквата по това време. Вече на много дълбоко. Тя е разделена, но се разделя на много дълбока основа. На много дълбока основа. А Свети Франциск къде го слагаме? Дайте да ни намесваме, защото ще стане съвсем голямо мазало. Казвайки Западна църква ще ви кажа. И Източна църква, чуйте какво казва. Ние нямаме, това е изток, това е запад. Ами половината православни църкви са не халкидонски. Те и до ден днешен са не халкидонски. Чакайте малко сега, вижте. В църквата не приема
църквата не приема така наречените нехалкидонски общности, а и не само. И несторианите не приема, има най-различни общности, които римокатолиците, така и мисля, че по-правилно да се употребява този термин, тъй като реално ние сме католиците. Гърко-католиците не ги приема. Гърко-католиците са православни, които са католици. Да се върнем на същината на въпроса. Чуйте какво каза Симеон Нови Богослов. Защото те го обвиняват и него. Той е прекрасен. Наистина, аз съм съгласен. Значи той казва така. И ако то не стане тялото на човека, съпричастно на божественото Христово естество, ако не приеме благодата на Светия Дух, не може нито да мисли човека, нито да направи нещо достойно за Царството Божие. Не може да изпълни нито една заповед, дадена ни от Христос. Това е по повод кръщението. Забележете. Тук става кръщението, първото таинство. Можете ли да ми кажете каква е моята теза? Сега. Вашата теза ще ви я цитирам, че богомилство е чисто спиритуализирано християнство. Написали сте я в увода на книгата си. Аз твърдя, тъй като се постарах, извинявам се, че ви опонирам, но опонирам с един кратък труд. Абсолютно държа на това да кажа, че съм цитирал богословски и богомилски източници. И единственото нещо, което съм си позволявал да направя, това е да ги коментирам и сравнявам. Аз правя същото. Ще ви дам един пример за това, което правите. Например, за стечките на Свети Иван Рилски, че това били, може би, единствените стечки, гробовете на Свети Иван Рилски. Гроба един от и на Йоаким Осоговски и Прохор Общински и така нататък. Какъв е Свети Иван Рилски? Кой е Свети Иван Рилски? Свети Иван Рилски е най-великия, може би от най-великите български светии. И забележете, кое е най-характерното за неговото житие? Че той остава нетленен след смъртта си. Абсолютно, все още неговите тленни останки са в Точно така. Ако богомилите приемат Свети Иван, ако той е бил богомил, за радост той ни е оставил и своя завет. И там той изповядва Отец, Син и Светия Дух. Че богомилите също изповядват Отец, Син и Светия Дух. Аз говоря за материално сходство между тези изведени отвън гробове с определени символи. Значи, това не какви са символите на гроба? Символите са няколко. Има кръст, абсолютно отречен от богомилите. Не е отречен. Ще ви цитирам тайната. Разпятието и кръста е едно и също. А не е едно и също. Ще ви го цитирам. Написал съм го в книгата, подарих ви. Така, гледайте сега. Отричат кръста, а кръст има на гроба. Отричат мощите. Защо? Защото не могат да приемат, че тялото на човека може да се освети. Да е божествено и... Не може да се освети. А целта на човешкия живот, тук пак ще цитирам Григорий Палама, забележете. Григорий Палама го казва, който го обвинява, че бил богомил. Залог за бъдещи блага получава не само душата, но и тялото, което се стреми да я следва по евангелския път. Този, който отрича това, отхвърля и възкресението на тялото в бъдещия век. Този, който отрича това, отрича и възкресението на тялото. Столиян, това е богомилски храм. Защо цитирате едно нещо, а не цитирате друго? Това е богомилски храм. Добре. Запазен. Какво има в центъра на олтара му? Сега гледайте. Погледнете какво има. Добре. Погледнете съгласен съм. Аз не знам дали това е богомилски храм. Това е босненски, типичен богомилски храм. Малко са, но са запазени. Забележете какво казва. И стечките са пълни с кръстове. Добре. Повечето стечки са кръстообразни. Значи кръста и разпятието са съвсем различни неща. Сега ще ви цитирам и за кръста. Тъй като за кръста има спор, кръстът, 63-та страница. Нарочно съм направил подробно опътване, за да може всеки, който иска да разбере каква е същината на богомилство и християнство учение, да му стане ясно. Защо? Защо обаче го правя това нещо?
Най-страшното нещо е за един народ да извращава историческите си. Ние имаме толкова много данни за значимостта на България, за това, което е постигнала. И ние да си измисляме изкуствени идоли, да си слагаме или да им се покланяме. Това е страшно. Но още по-страшно е да извращаваш божественото учение, защото тогава ти се опълчваш директно на Бога. А Църквата Христова, както казва апостол Павел, е тяло Христово. Ние сме негови членове, а Христос е лично главата. И че Светия си Дух той ни напътства. Сега за кръста. Ще ви цитирам. Чрез образите на светлината – кръст, символ на слънцето, а не на страданията Христови. Много се извинявам. На слънцето. Това абсолютно не е вярно. Светия апостол Павел напълно ясно казва, че кръста е сила Христова. И ние се радваме, че го изобразяваме на себе си и го носим на гърдите си. Нищо подобно няма, професор Вачкова. Много се извинявам. Кръста не е символ на светлината, както в някои религии различни. Дали е хиндуизъм, дали е египетска религия. А при нас има много ясно значение. Чрез кръста дойде радост за целия свят. Защото на кръста сега казвате, че не било написано в нашите официални извори осъждането на богомилите. Не е вярно. Коромчая книга има специална глава за богомилите. И там дори дават този аргумент, който се цитира от богомилите. Ето какво казва тайната книга. Пак цитирам отново. И когато сатаната узна, че съм слязъл от небето, говори Христос, според тайната книга обаче, изпрати един ангел, който взе 3 дървета и ги даде на Моисея. Забележете на пророк Моисей. Това го правихме вече. Ами няма как. Упражнение. Значи ние трябва да повтаряме десетки пъти едно и също нещо. Така, значи искате ли да започнем с истински извори? Кои са истинските извори? От свещеното писание, Григорий Палама и Свети Симеон Нови Богослов. Истинските извори за богомилството са само на едно място. Дайте ги да ги видим. Това е само Евтимий Зигавин, който има достатъчно знание и достатъчно способност да разбере какво. Чели сте Евтимий Зигавин, нали? Да, чел съм го, да, и точно в тая посока. Обаче трябва да четете двете части. На български. Не, той не е издаден на български и съм казала... Частта за богомилите е издадена. Голямата част за богомилите е в частта за масалияните, които са същите като... Да. Ама това не е преведено на български. Значи. Голям проблем. Аз предлагам нещо. Да. Айде да направим една фундация и да предложим да се издадат всички средновековни паметници, които се отнасят за богомилите. Искате ли? Няма проблеми. Ще съберем 20-30 хиляди лева, ще намерим специалисти, които да ги преведат. Защото да поставяш под съмнение събор, да поставяш под съмнение презвитер Козма, който е признат в цял свят, той пише против богомилите и пише какво е учението ми. Сега, каква е същината на... Стана въпрос за изповедта на всеки човек. Когато човек излезе и аз ви обвиня в това, че вие сте убили господин Никол, вие ще кажете, не е вярно. И говорите тук и всички хора го виждат, казват, ти лъжеш. Но когато излезеш и свидетелстваш за вярата, ако аз не съм богомил и тези хора, които са били обвинявани в това нещо, те са просто можели да излязат и да кажат, обвинявате в неща, както е направил Григорий Палама. Ето, цитирахме го. Както е направил Свети Симеон Нови Богослов. Както е направил Василий Врач. Значи, не знам дали сте се запитвали, какво търси Василий Врач в двореца на императора. И защо Василий Врач седи 11 години като официален гост на императора? И защо Василий Врач прави целият този спектакъл, защото да бъдеш изгорен на хиподрома е невъзможно от гледна точка на византийската история. Невъзможно е. Там не се... Сега, аз за това не мога да твърдя. Значи, просто чета това, което е написала дъщерята на императора. Вижте, тя чета и пише, че е бил изгорен. Няма проблем. Защо, извинявайте, че четете едно малко момиче? Тя тогава не е била малко момиче. Не е била голямо момиче. Тя е в манастир и пише апология на баща си. Евтимий Зигавин е канонист. Четете канониста за много се извинявам, разбрах, познавам го Евтимий Зигавин, той не пише само против богомилите.
Той пише и против всички ереси. Той има такава задача. Да. Той има такава задача. И точно в този негов труд, който може да се каже, че е най-важен в живота му, защото той има и други. Има тълкование на псалтира, има тълкование на Евангелията. Ние друга паноплия догматика нямаме в Византия. Така. Имаме обаче изобличение на богомилското учение от много автори. В България ние няма нужда да цитираме Евтибин Зигабен. Затова не съм го цитирал, защото ние имаме много по-сериозен автор, който се занимава с богомилите, и това е презвитер Козма. Презвитер какъв чин в църквата е? Така. Когато презвитер Козма, и това е единственият труд останал от Първото българско царство, забележете, че всичките му пресравнителен анализ, направил съм си труда да направя... Това не е вярно, че е единственият труд останал от Първото българско царство. Единственият сериозен голям, който в детайли разглежда, не случайно го цитира Коромчая книга. Едно към едно цитира презвитер Козма, не цитира мен. Няма как да цитира мен, цитира презвитер Козма. Значи направих си труда да цитирам, да направя сравнителен анализ на текста на чина против манихеи, защото на мен ми беше интересно как са минали... Защо ни интересуват манихеите? Ще ви кажа и вие знаете защо. Аз знам, че манихеите не могат да имат нищо общо с богомилите. Не го ли видяхте това нещо? Сега. Кажете, как разбрахте тезата, че между едното и другото не може да има разлика? В моето изследване, това, което съм направил... Защото вие атакувате една теза, която очевидно подборно атакувате. Не, напротив, много подробно съм направил. Каква е връзката между манихеи? Ако ме в момента, в който махнем манихеите, цялото обвинение отпада. Направил съм сравнителен анализ на анатемите против Бориловия събор, на презвитер Козма, което е написал, и на манихейския чин, които се предават на анатеми, манихейското лъжеучение. Сравнителен анализ. Едната теза, другата теза, третата теза. Едната теза, другата така. До какво стигаме, до какъв извод стигаме? Че при презвитер Козма и Бориловия събор учението на богомилите е идентично, едно и също. Но при манихеите и при богомилите има разлики. Има разлики. Но в какво се състои близостта и защо всъщност богомилското учение идва по нашите земи? Идва защото тук са докарани манихеи, хора, които са били дуалисти. Разликата обаче каква е между манихеите и богомилите? Разликата е, че манихеите са крайни дуалисти. Вижте, значи нищо ново не казвате. Това го пишат от как се пише в богомили. Абсолютно права сте, че нищо ново не казвам. Нищо ново не казвате. Кажете, каква е моята теза, защо между манихеите и богомилите не може да има никаква генетична връзка? Не сме на изпит, извинявам се. Защото това не е моя теза. Аз защитавам тезата, че между тях не може исторически, нито във времето, нито в пространството да има никаква... Огромно е приликата, но тук смисълът е друг, че богомилското учение не е духовно християнско учение. И много държа да кажа, че няма такова нещо като официалната църква и църквата на богомилите. Те не се препокриват. Те са абсолютно различни. Църквата, учението на църквата, отразено в учението на Вселенските събори от първия, поне до седмия, да кажем, Вселенски, оттам нататък в поместните събори и в съборите, които са описани. Сега, какво прави Бориловия събор? Той прави нещо чудно. Никой ни обаче не говори за това нещо. Казва да се преведе на български език изповедта на вярата. Забележите, казват на български език. Няма такова нещо като църковно-славянски, като староруски. Никога няма такъв израз в цялата история до 16 век. За съжаление, обаче, съвременни учени и то академици поддържат тази теза. Вижте, и забележете и епископи, и монаси. Който поддържа обратната теза, съм аз. Ето това е теза. Ето, виждате ли колко хубаво би било да седнат различните хора, които имат различни интереси и различна сфера на познание и да консултират това, което пишат. Така, богомилското учение, според Бориловия събор, според събора, който е в Константинопол, при това свикан, и според всички извори на християнската вяра, тук става въпрос за канонично-литургични, догматични, е абсолютно различно богомилското от християнското учение. Като нрави. Отначало казахте нещо много интересно,
че то било нравствено учение. Ами не е вярно. Не казах, Защо? че поведение. Поведение значи, за какво обаче? Значи, какво значи поведение? Всички до един извори казват, не можеш да ги отличиш по нищо от християните. Ходят в църква, знаят перфектно и Стария и Новия Завет. Василий врач влиза с Псалм Давидов на уста в кладата, което е едно доказателство. Какво е отношението им на практика към тези неща? Значи, доста е различно от това, което ние виждаме като обвинения. Нека не забравяме всяка ерес, всяко ново учение как се приема. Приема се винаги по един и същи начин. С хули и с обвинения. Знаете какви са обвиненията срещу ранните християни, нали така? Знаете какви са обвиненията срещу иконопочитателите? Братята Графто и знаете какво им е, значи, гледайте, какво им е издълбано. Професор Вачкова, не си създава има нещо икомири. много важно. Професор Вачкова, има нещо много важно. Аз не твърдя, че учението на църквата е идентично с всички учения, изобщо някога съществували. Напротив, учението на църквата, на християнската вяра, то е строго специфично. Има много общи неща, в които ако човек се зарови и следовател може да намери. Да кажем, това май прилича тук на тази религия, ама вие май са молите като другата религия сега. Тук става въпрос за вероучение. Тук става въпрос за документи, за изповед на вярата. Тук става въпрос за граници на вярата. Знаете ли, казахте нещо много важно. Вероучение. Да. Смятате ли, че всички, които проповядват християнството официално, те са упълномощени като вас, са добри учители във вярата? Значи, аз съм абсолютно съгласна с вашето мнение, че да, това е въпрос на учение за вярата. Кое е сегашното учение на вярата? Кой има право да го проповядва? Всички ние сме вярващи християни. В Свещеното писание Господ Исус Христос се обръща към своите ученици и казва така: отидете, научете всички народи, като и кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги научат всичко, което съм ви научил, да го пазят. Но кой има право да проповядва? Словото Божие може да бъде проповядвано от всеки. Чрез живота си, чрез слова, чрез думи. Ако аз съм порочен, лош, невъзпитан, ако имам поведение, което е недостойно за свещеник, това не означава, че учението на църквата е лъжливо. И както и по същия начин, и това се отнася и за някой богомил. Ако той има порочен живот, това не означава, че богомилството учение е хубаво или лошо. Тук става въпрос за сравнение между богомилското и християнското учение. Но за нравите исках да кажа нещо. Тъй като това е много важно. Богомилите се гносят от всичко материално. И от тялото. От тялото. Защо? Няма такова нещо, освен връщам се в на вашите тайната книга. На вашите думи се връщам. Да? За глинената обивка, която е създадена от сатаната. Ако нещо е създадено от сатаната, ние можем ли да го приемем? В тайната книга на богомилите пише, че дори в зачатието... Значи, айде да я наричаме тайната книга на Йоан. Няма тайна книга на богомилите. Ами трябва да пишем на професор Коев, на професор... те са покойници. За това става въпрос. Така, значи, това са академици. В интернет има свободен достъп, билингвата. Ясно, разбрах, няма проблеми. Латински извори за българската история си е тайната книга на Йоан. Няма такова съчинение тайната книга на богомилите. Значи аз не защитавам вярата на богомилите. Защитавам нравствеността обаче. За нравствеността. Значи, за какво става дума? Как може да стане човек достоен да проповядва? Първо, той трябва да знае учението. Това, че си е прочел урока, според мен, катехизиса, това не го прави, знаеш. Поне да си прочете урока, да прочете, което пише вътре. Така. А пък той това не проповядва. Смятате ли, че той може да го предаде на един прост лаик? Ще ви кажа нещо. Като човек. Ще ви кажа един случай от моя живот. Ще ви кажа един случай от моя живот. Аз присъствах на подобно нещо. Един крайно порочен свещеник, съжалявам, че го казвам, никога не съм го казвал, всъщност казвал съм го само в частни разговори, присъства как по негова молитва се излекува безновата жена. Излекува се. Видях го просто. Порочен. Всички знаеха, че е такъв. Той оправи ли се след това? Ама вижте, вие питате дали чрез него може да стане нещо. Може би е било
урок за него, Господ го Не изправил. знам дали е било за него, аз нямам си представя. От тогава, значи минали са 10 години, не съм го виждал. Но въпросът е, че човека, който отиде при него в църквата, отче каза, ела ми прочети молитвата, той се излекува. Но тук става въпрос за нещо, което може да оценим, да преценим, да анализираме и да сравним. Тоест, това са чисто Знаете ли, вие ми упражнения. разказвате в случая историята на пророк Йона. Йона трябва да ходи да предупреди ниневийците. Йона казва, не, няма да го направи, прави всичко възможно да не го направи. А защо? И не го прави. И не го прави. Защо не го прави? И ниневийците се пак са спасени. Не защото Йона. Прави го. Защо обаче не иска да отиде? Това е много важно. Не го прави. Напротив. Отива и проповядва. Обаче какво става? Значи, ясно пише в книгата му, че всъщност той не отива, защото казва накрая на Бог нещо, когато вижда, че той ги помилва. Стои извън града и гледа как спасени се. Казва, Господи, знаеш ли, прощавайте, цитирам сега малко по-народному такава, не исках да проповядам, защото знаех, че ти ще ги помилваш. Тоест, сега какво е тъжното? Че има хора, които не могат да приемат Божията милост към човеците. Но това е за всеки човек. Това е да се точно по повод. Както Анани не ще да покръсти Саул. Той не иска да го покръсти. Казва, този ли ще го покръста? Защото този гони църквата, той идва да убие. Тогава Бог обаче му казва, отиди и го кръсти. И той отива и го кръщава. Първо дълго време обяснява защо не трябва да се кръщава. Свети Павел също е гонител на църквата. В момента точно... Той е Саул, то за него става въпрос за Саул. Вашия случай, който разказахте, който е прекрасен. Как може един порочен поп да спаси бесноват? Виждал съм много такива случаи. Ето, точно както Анани, който не ще по никакъв начин да кръсти Павел, не го по прави. Никакъв начин. Той ясно описва защо не иска и Бог му обяснява. По същия начин пророк Йона. Той не иска, но отива и проповядва. И те се спасяват. Сега, тук въпросът е друг. Въпросът е, че богомилството учение не е духовно, ще използвам българския еквивалент на думичката, не е духовно християнско учение. Напротив, на 100% е различно. Да не каже, че е противно. И тази теза съм застъпил в книгата си за богомилското учение. Какво губи България като духовно наследство, ако докажем, че богомилството не е християнство? Аз съм само учен и православен християнин. Обаче съм на първо място човек. Ще ви кажа. Сега ще ви кажа веднага какво губи и съм го написала. Добре. Кажете, значи, аз ще да ви кажа. Онова, което губи България на първо място е, както и митрополит Симеон пише в доктората си. Да, прочета го, не съм съгласен с него. Сега, казах, че това е единствената друга книга, но тя е абстрактна. Вашето е отговор. Значи, про е контра. Аз съм толкова доволна, че се събужда този дух на обсъждане, защото про е контра така. Това е характерно в един дебат, за един един добронамерен дебат винаги има добри последствия. Добронамерен. Аз съм напълно добронамерен към вас. Половината си духовна култура. Това са българи. Не, нищо не губим. Вижте, това са българи, това са християни. Да кажем, че половината българско население... Не е половината. Не е било... Слава Богу, че не е било половината. Цели градове, цели селища, всичко... Значи, редица други учени от БАН доказаха това, което се нарича павликяни, всъщност са павловите християни. За павликяните може да направим отделно предаване. Не е нужно, защото и там няма време, и за манихеите. Може нещо да кажа? Да. Сега, на нас не ни трябва фалшиви кумири. И фалшиви комикси не ни трябват. Това е част от историята, разбирате ли? Да, ясно е, че от историята, но тези хора засвидетелстваха кои са и какви са. Просто се отрекаха от Христос и от българския си корен. Сега от тук нататък какво сме загубили за хора? Много съжалявам, че го казвам, но аз съм българин. И се гордея, извинявам се, с вярата си, с християнската вяра и съм щастлив, че съм роден на това място. Защото съм имал възможност да се докосна до християнската вяра. Но забележете, нищо не губим. Напротив, ясно в... Ето това е какво темата на дебат. Чуйте сега, какво губим и какво губят хората? Губят душите си.
Защото излизайки в учение, което е противно на църквата и на Бога, те се, противопоставяйки се на Бога, обявявайки го за сатаната, всъщност губим ги като за спасението, за царство небесно. Да го разбирам, че историята като съпруга на политиката, винаги може да се възползва от тези придобивки. Аз би ги използвала абсолютно. Аз съм преди всичко културолог. Значи, знаете ли, вие искате да кажете нещо, което дори инквизицията не е казала. Какво е казала? Ами тя е казала, че са еретици. Вие казвате, че не сте християни, че изобщо не са християни. Да, богомилите изобщо не са християни. Еретици ли са или не са християни? Те не само са еретици, те не само са еретици, но забележете, те не са и християни. Ама вижте, те няма как да са едновременно еретици и не християни. Ще ви кажа защо. Или са езичници, т.е. ще ви кажа защо. Много ереси, които са в първите векове, са учението за ересите, то е така специфично учение, трудно се разбира, но има различно отдалечаване от вярата. От Ириней нататък са учебници. Има различно отдалечаване от вярата. Може да си тръгнал като християнин и накрая да свършиш като антихристиянин. Защото когато обявиш, че Христос е по-малкият брат на сатаната, много се извинявам. Вие приемате ли го това? Не. Значи, аз не приемам това учение на богомилите. Вижте, аз изобщо не смятам, че богомилите са вярвали в това. Това е книгата на Исай, писана на латински, записана от инквизицията. Добре, в България са осъдили на Бориловия събор. Презвитер Козма ги казва, те почитат. Имаме два случая на описание на Библията на богомилите. Евтимий Зигавин, който каза, изчетох я цялата една дума. Още един. Имаме катарската Библия. Козма. Не, имаме извор. Катарската Библия Презвитер Козма. Добре. Значи двете страници на Презвитер Козма срещу две Библии. Моята теза е, че богомилството е християнство. Това е българската ерес, както я наричат. И другата ми основна теза е, ние наистина, както каза отец Стилиян, за което съм безкрайно благодарна и искам да се направи това нещо, ще съдействам както може, да съберем наистина изворите за богомилството. Защото тайната книга на Йоан е документ записан от инквизицията. Какво разбрал, какво не разбрал майстора и Маргарита сме чели. Нали? Леви Матей, Христос говори, Леви Матей какво пише е съвсем различно. Тоест това не е учението на богомилите. Ние трябва да видим как изглежда учението на богомилите. Тоест истинската религия на богомилите. Според мен това е най-естествена православна, източно православна ерес. Защо източно? Защото акцента на духовното е много по-голям, отколкото върху всички други аспекти. Значи, това е моето мнение. Според свещеното писание трябва да се спаси не само душата, и тялото. И тялото е храм на Светия Дух. В тази посока, в този контекст, в контекста на свещеното писание на книга Битие и това, което проповядват апостолите, учениците Христови, което учи Христос на земята, богомилство е учение напълно противно на християнското. Защо? Ако те бяха едно, нямаше нужда да правят отделна общност. Нямаше да бъдат осъдени на събор. Защо? Защото всеки нормален човек, когато те извикат за убийство и ти имаш доказателства, че си невинен за това убийство, излизаш и казваш, аз съм невинен, просто вярвам в това, което и вие вярвате. Така се процедира в църквата. Пише се изповедно писмо. И когато напишеш в изповедното писмо вярата, която е на църквата, никой няма да те осъди, даже ще кажат, браво, това са били най-добрите, изглежда, това е най-добрата част от нашето общество. Напротив, събора взима решение, че това е ерес. Това е лъжливо учение. Богомилското. Само още едно нещо искам да кажа. Във въведение в християнската вяра Йозеф Ратцингер, бъдещия папа, казва, всички ереси са тухлички в огромната духовна сграда на църквата. Всички търсят Бога. Не съм съгласен с мнението, което цитирате. Това е Ратцингер. Да, аз с Ратцингер не съм съгласен. Ще се радвам отново да